Здравейте хора, съм Дарил Стели и сега в момента съм на морето. Снимам някакъв клип, ще бъде малко време. Тук съм с мобилни данни и заради това е така. 8:10, още малко става. Да, с какво да правя, освен да изигра две битки и това е епизода. Да, това е. Аре бе! Yes. Амска. Ей, това вече са мъжи. Айде с малко. Така съм защита. Аре! Сини го е! Аре бе! Така! Това ще съм. Така. Аре, бърз! Аре! Още един път! Пак! Ало, yes. Аре! Така. Но то не знае комбо, ще гледам. Аре, така, клони го. Браво. Толкова безсмислено. Колко време е? Този клип няма да е като големите, ще бъде съвсем малко. Аре, Исус! Анцка. Клони го давай, бе! Взехме го. Хора, взехме. Те се дадох. Дадох се. Няма как ни биете за толкова много. Да го спрем. Готово. И като гледам ще ми стигне още една игра. Голден Чест. Се прави. Да, мерси. Марто. Чуда се как той не е спрял все още. What? Какво видях току-що? Аре, помагай тук. Да бия се на избира. Айде, взехме. Те се дават. И що я ще дам от наземя. 3 крауни трябва само. 3 краун. Не трябва. Моля, трябва 3 краун. 3 краун. И какво стана това грейвярд?
Трябва ми 3 краунда, аз с това моето комбо ги взем. Дано. Thanks. Това го правим. Аре бе! 3 краун. Никакъв друг краун не ми трябва. Айде. Айляк. Он ще как да занимавам. Краун, аре бе. Ухо. Ой, вихо не това. What the fuck? Бихме моето комбо. И да, хора, мисля това да бъде от това видео. Абонирайте се за мен, дайте лайк на какво, само да отворим топ кран 6 и свърхим. О, ма той има. Ще изигра една игра за така. Готово, 3 краунахме ги, сега ще фарме краун честа. Арса. Фарм. И какво ли интересно ще се крие вътре?